След като се прибрах от работа, веднага си смених дрехите, измих си ръцете и се отправих към кухнята, за да направя вечеря. Бях решила от предишния ден, че ще правя винен кебаб с свинско месо. Това е една от любимите ми манджички, които баба ми правеше като бях дете и до ден днешен го обожавам. След като го сложих да какри и да се готви на бавен огън, се отправих към банята, защото беше ден да си измия косата. В момента ползвам ето тези продукти на Matrix за къдрава и чуплива коса. Скинкер рутината ми е една и съща от може би 2-3 години и ако се придържам към нея, реално нямам никакви проблеми. След това започнах да си оправям косата. Забелязвам, че напоследък е започнала много да капе и за това взимам мерки. Използвам ето този серум на Пантен за... Чакайте, че нещо ми избяга думата. Против косопад. Реша я докато още е мокра с Wet Brush и ето колко е изпадала. Реално доста е пораснала, но онзи ден видях една снимка в телефона на Георги и осъзнах, че искам да си върна дългата коса до тупето. Покушках се малко с третия ми син и реших, че е време да направя и един скинкер за тяло. В момента използвам ето този крем за тяло на Микса, който между другото е доста бюджетен и мирише много хубаво. Междувременно малкия се е прибил докато играе навън и тича. Пръснах му един спрей за рани и 2 лепенки и сме готови. Вечерята е готова и отивам да викам мъжа ми, за да седнем да вечеряме, а той реши, че ще направи едно кръгче с мотора. През това време му нарязах една месната салата, защото това си поръча и искал мезе. Нищо, че ще ядем винен кебаб. И ето как изглежда. Това мезе си го докарахме от България. Знам, че някои от вас ще кажат, ето всичко има в Англия, но не и това домашното. И за края на вечерта реших, че ще почета, но нямам батерия.